Тук съм пред студиото на Слави. Взех си и кучето с мене. Бях там с кучето. Днеска цял ден бях на преговори. След дълъг ден на преговори. Бехме днеска на преговори при Слави. Той ми предложи на мен да стана премиер. Днеска той ми предложи аз да стана премиер. Какви се бъдат моите приоритети като новия премиер в България? Сега се ви каза за моите приоритети като новия премиер в България. Първият ми приоритет се бъде 0 бедни в държавата. 0 бездомни. Първият ми приоритет като нов премиер се бъде 0 бедни в държавата. 0 бездомни. Първият ми приоритет като премиер се бъде да изчистиме бедността на България. Не да се изгождаме на богатите. Първият ми приоритет като нов премиер се бъде да изчистиме бедността в България. Не да угождаме на богатите. Една България, в която няма нито един беден човек. Да дигнем прага на такова ниво, че да станем най-богатите в Европа, може би и в света. Как се го направи с това, бе, Крейзи? Това е мисия невъзможна. Държава като България никога не може да се махне бедността. Ние ще си останем бедни завинаги. Те точно това искат да мислите, че това е невъзможна задача и винаги се има бедни, но аз днеска съм тук, за да ви кажа, че не е така. Днес чух през конференцията на Ники Василев, той иска да смъгне данъка до 9%. Аз обаче се го взема това в съвсем обратната посока и се направя както държава като Дания. В Дания данъка е около 40% за бедните. А бедните в Дания те взимат до 7000 лева на месец. В Дания данъка за бедните е около 40%. И в бедни искам да кажа хора, които взимат между 5 и 7000 лева на месец. Това е беден човек в Дания. След това, хора, които взимат между 7 и 9 хиляди лева в Дания, тяхният данък е 50%. А хора, които взимат над това, тяхният данък вече е 60%. Това е начина да направим държава, където има пари за всичко, а не да смъкнем данъка до 9%, така да нямаме пари за нищо. Съответно сега, много от вас се ви е страх, че вашата заплата се намали. А то не е така. Фактически, колко е по-висок данъка, колко повече се увеличава заплатата. Затова вие няма това по никакъв начин да го усетите. Напротив, заплатата се дигне над... Заплатата се дигне толкова много, че вие се имате много повече пари след данъците, като са платени, отколкото имате днеска. Това важи за всички. Това важи за най-бедните и за по-богатите. Това ви го гарантирам като нов премиер в България. Второ, се национализираме много от тези неща, които бяха приватизирани последните много години. Това включва БТК, Булгартабак, каквото и да се сетите, се го национализираме. И няма да го откупиме, както обикновено правят, да слагаме нови пари в джобовете на богатите. А се направиме, както от една приказка преди много-много години, които ми я четаха като малък, приказката за Робин Худ. Се взимаме от богатите, се даваме на бедните. И просто си ги вземаме тези неща. Се бъдат национализирани по закон, няма да бъдат откупени, няма никакви пари да даваме за тях, просто си ги национализираме. Трето, частните съдебни изпълнители, прокурорите, Иван Гешев и така нататък, тези хора не само, че си ги махнеме, а си ги вкараме и в затвор по закон. Четвърто, министър по ромските работи се имаме, това мисля, че е много хубава идея и министъра вече съм го избрал. Това се бъде Киро Брейка. Четвърто, се имаме министър по ромските въпроси. Министъра вече съм го избрал.
Това ще бъде Киро Брейка. Четвърто, ще имаме министър по ромските работи. Това мисля, че беше хубава идея да се помогне на най-бедните в държавата. Вече съм го избрал човека. Това ще бъде господин Киро Брейка. Пето, магистрали няма да строиме. Между това всичките пари ще ги вкараме в държавно предприятие, където ще направим първата летяща кола в света и тя ще бъде българска и се я продаваме с голям. Пето, магистрали няма да строиме. Всичките милиарди ще ги спестим от магистралите и ще ги вкараме в държавно предприятие, където ще направим първата летяща кола в света и тя ще бъде българска. Имам още стотина приоритети, тези няма да ги чуете днеска. Днеска исках да ви разкажа просто за новото, където се е случило, новия премиер в България, кой се бъде. Надявам се да подкрепате господин Слави Трифонов. Най-накрая е направил правилното решение. Обещавам ви, че цял свят се ни гледа за пръв път, както тази старата песен «Цял свят ни гледа», който никога не е било така. Никой въобще не го интересува за България. Той затова от Европа, от това онова, въобще не им пука за България, цялата корупция. Въобще никой не ни е гледал и вече, след всичките и неща, които се вкарам, наистина цял свят се ни гледа. Това ви обещавам. И всички се завиждат на страна, която се бъде първа в света по всичко. Добре, че гласувахте за Слави, че най-накрая се имате истински премиер в България. Надявам се да ви харесаха моите идеи. Ако имате предложения, сложете ги в коментарите. Може и да лайквате това видео, ако ви хареса, и да се абонирате за канала с камбаната. И се абонирайте за канала с камбаната, защото YouTube да не решава вие какво да гледате, а вие да си решавате какво да гледате. Благодаря много, радвам се, благодаря ви много, че подкрепихте новия премиер в България. Ще се видим пак скоро.